колкото сте били като деца, лутани от всякакво вятърно учение, защото Христос е сила в живота ти. И е време като синове и дъщери на Бога да се облечете в пълното Божие всеоръжие, защото Павел казва, не сте се противили до кръв. Не сте се противили до кръв. Представете ли си, капките пот на Исус да се превърнаха в кръв? Как неговите капки? Представете ли си това нещо? Ние малко се режиме, да маханиката панда мова, дай малко да се завърши пръста. Но за това Христос, Той пое цялата виновност върху себе си, за да дойде сила в живота ти, за да дойде изкупление, за да дойде слава, която тече в твоя живот. За това време църквата да се събуди и както казва Словото, стани ти, който спиш и възкръсни от мъртвите, защото каква полза има, ако сме живи, а на дела сме мъртви? Каква полза има, ако идваме на църква и нищо не правиме? Но е време християните да се натигнат и да кажат, това, което кръгът ми стъпва, Боже, ти го даваш за мое наследство. Така за това е време, като войник на Бога, ти да не си ранен, защото раненият войник не излиза на война. Раненият войник стои в болница, докато раните му оздравеят. Но време е църквата да не ходи в рани, но да ходи в славата, която Христос е тук на тази земя. Така за това Исус казва, аз съм пътя и чрез него няма друг път. Така че ако си поел за царството, за небесната слава, нека той да бъде твоят път. Да няма други пътища, защото много пъти вместо да хвалиме влака за Бургас, ние хващаме влака за София. И не знаем къде отиваме. Затова казва Словото, не бъдете като деца, лутани и лашкани от всякакво вятърно учение. Затова силата, която тече в твоя живот, тя ще ти накара да се справиш и да ни готуваш и да не се съгласяваш с проблемите, които идват в твоя живот. Но като войник да застанеш и като войници негови да направим една голяма стена, за да не може, казва Словото, и портите на ада да ни наделеят. И портите на ада да ни наделеят. Защото Христос ти е дал любовта си, Той ти е дал силата си, Той ти е дал помазанието си, Той ти е дал и любовта си, която е вътре в твоя живот. Затова чрез Него всичко можеш да направиш ти. А отделени от Бога, казва Словото, ние нищо не сме, защото Той е лозята, а ние сме кръчките. Той е животът, а ние сме прикрепени към живота. Ние сме прикрепени. Затова тази сутрин, като ревностен войник, отстои правото си, отстои любовта, която Христос е в твоят живот, нека кажем. Амин. Халелуя. Искам да изподеля едно слово, как това не е било моето слово. Искам тази сутрин да ви кажа нещо различно. Халелуя.